зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Да. Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Добре дошли, скъпи гости, на нашето тържество, посветено на природата и здравето. Добре дошли и от мен, приятели! Предлагам да забравим за малко книгите и тетрадките. И да потънем във вълшебството на нашата прекрасна природа, да се насладим на даровете, които ви предлага тя. Да научим нещо ново за живота и здравето. Може би ще ви разсмеем, даже и ще ви попеем. Дано на вас ви е приятно. Гости ви, за нас сте знатни. Нека първо да ви се представя. Аз съм Здравко, най-здравото и най-силното момче в нашето училище, но да ви разкажа защо съм здрав и силен. Често спирам при хлебаря да погледам в утринта как издига топла пара, хлябът печен през нощта. Няма нищо на земята, вкусно като топъл хляб. Влиза сила той в сърцата и на силен, и на слаб. Сега е мой ред да ви се представя. Аз съм Здравето, най-добрата приятелка на Здравко. Присъединявам се към неговите думи и искам да добавя, че нашата родина е прекрасна, хлебородна нашата земя. В нея аз родих се, в нея расна, песни пея, дишам и вървя. Обичам нашите Балкани, защото те са великани. Обичам равнините родни, защото те са хлебородни. Обичам цялата родина, защото чудна е градина. Много български и чуждестранни поети и писатели са описали по неповторим начин природата на земята. Природата е уникална. Природата е, което виждаме, хълмът, следобедното поле, катеричката, залезът, бръмбърът или природата е небе. Природата е, което чуваме, морето, пеещият хос, грамотевицата, щурецът или природата е глас. Природата е, което знаем, но не изказваме с уста, че мъдростта ни е безкрайна пред нейната простота. Да, природата е небе, природата е глас, природата е всичко за нас. Чухте едно прекрасно стихотворение, написано от поетесата Емили Дикинсън. А има още много творби за необятната и неповторима вълшебница природата. И ние, учениците от нашата секция, аз, природата и спорта, и обожаваме. Затова разходките и игрите сред природата за нас са неповторими. Те ни носят огромно удовлетворение, дават ни заряд и енергия, сплотяват и закаляват телата и душите ни. Уважаеми гости, скъпи родители, ние не бездействаме, не скучаем в нашето училище. Освен, че учим, ние спортуваме, творим и знаем как да се веселим. Сега предлагам всички заедно да видим част от дейностите, които нашите две секции извършиха до момента.
Епитета се върна, този улучше за живелята свия. Аз се служа да дигна олелия, аз ви перда поръзя филия. Отрява чаш. Както видяхте на презентацията, освен че обичаме забавленията и игрите, ние сме и добри творци. Затова за вас сме подготвили една чудесна изложба. Предлагаме ви след почерката да я разгледате, да видите природата, представена през погледа на нашите очи. Надяваме се изложбата да ви хареса и да ви достави удоволствие. А
А сега искам да ви представя и нашите отбори. За вашето добро настроение и приятен апетит се грижат здравословните готвачи. Иляйда, Памела, Летите, Семи, майка готвача, Тош. Те ще ни приготвят за всички нас страхотни хапки с невероятен вкус. Предварително нашите майстори са забъркали и вкусен айриан. Той е специално приготвен от млякото на най-маслодайната крава Милкана. Нека аплодираме нашите изкусни готвачи. Да ръкопляскаме и за отбора на сръчните ръце. Позволете ми да ви представя от участниците. Тихомир, Неждец, Дълкан, Мони и разбира се да не забравим Станислав, майстор. Майстор Сръчко, който има невероятен усет да изработва изделия от природни материали. Техните най-добри творби ще бъдат подарени на децата от детските градини, които до година ще бъдат наши първокласници. Идва ред и на най-атрактивните ни отбори. Един срещу друг пред вас състават отборът на плодовете. Състав: Катя, Аз съм ананас и всички викат дайте и на нас. Айсун, Аз съм ягодка червена и в гората съм родена. Несим, Аз съм грозде, роден съм сред розята, скрито в листата. Серхат, Аз съм черешите, бомбончета червени, с опашчици зелени. Айтан, Аз съм жълта дебелушка и на ябълката дружка. и капитан Надя. На конче си люлея, на слънцето се грея, аз съм ябълката. Отборът на зеленчуците също е в готовност. Тук участват Дима, Пълна къща с деца, ни прозорци, ни врата. Аз съм чиквата. Аз съм баба Дебеланка и раста на сянка. Зелета. Слава, който мене рони сълзи пели. Който мене пели сълзи рони. Аз съм лукът. Борчи, Аз съм моркова, оранжева ми е главата, зелена косата. и капитанът Калуян. Аз съм чушка зелена и в градината на баба съм родена. Отборите ще бъдат атакувани от нас въпроси, на които трябва да отговарят в рамките на 1 минута. Ако не се справят с задачите, право на отговор ще получи противниковият отбор. За всеки верен отговор ще получават по 1 точка, а за всеки грешен 0. Госпожа Мария ще записва резултатите на дъската. Госпожите. Естествено най-добре представилите се ученици и отбори ще получат грамоти и предметни награди. Компетентното жури в състав госпожа Цветанка Димитрова и госпожа Антоанета Стоянова ще обяви имената на наградените участници. А сега да насочим вниманието към предстоящото състезание. Моля капитаните да си стиснат ръце и да си пожелаят успех.
на Здравко. Моля за внимание! Започвам с въпрос към отбор плодове. Кое е това вещество, което се е родило във водата, а се бои от него?